Преди малко ми западна някакъв много готин сет, обаче с ретената мисия в момента съм с косабирама и искам да видя. Уоу. Това е много яко. Уф. Така. Моля ти са много готини билетите. Окей. Това ме изкефи. Шит, успя. Туф! Моля, с крак в челото му влезах направо. И толкова беше. Кръсти и замина. You win, motherfucker. Let's go. Така. Като цяло целта ми е да отворя този пак, да стигна оттам. И много се надявам този път да успея. Мале, тук що натъси преснах кранчета за към 20 нещо секунди. 27, защото започва 99 винаги. Да видим сега кой стане. Предния път не беше, той сега явно... така. Ах, виж го е... Ей, човек, тази птица направо ти казвам. Много е тихава. Ма само заради птицата му загубя, стига бе. Дай. Аре бе. Не брат, ти са май тапиш. Тъпата птица, човек. Ах, ще оправя, нямате да види. Вече да не видите мутрата. Hello. Да обърна малко те. Да не е в средата на екрана и те е по-добре. Абе, изключвам камерата оста. В момента като се видях не изглеждам толкова точно сега. Заради това. Дай. Yes! Let's go! Довърших я! Много добре. Това беше тегаво. Обаче сега мисля да се сменя оръжието. Да го сменя на оригиналното, което е ето това. Даже ако мога да го апгрейдна, ще е много хубаво. Няма стане. Let's go. Преди малко загубих точно на този дъртак слепия. Сега надявам се този път да ми се получи. О, шит. Не, стига бе. Този голям чойтър бе, човек. Гати. Тупа не мога да дишаме малко. Сега. Защо няма сделата гледам? Сега. Цък. И цък. Не остана супер малко. Това е то. Само дето следващия рунд. Даже перфект, много добре. Следващия рунд ще е малко по-тегъв. Защото сега нямам никаква шадова енергия. Ама ще се справим, беше го сбутаме.
Така, дай. Дай. Аре, бе, Чойтър, що губиш, бе, Чойтър? Така, Костана, бе. Ага, ще блокираш ти. Ага. Костана, бе, бихлита. Ще ти се. Ей, толкова ме нервеше той, бе, казвам, направо ужас. Ега ти изрода смотан. Но супер файно, let's go. Добре, сега отивам да сменя на онова оръжие, защото в крайна сметка мисълта ми е точно такава. Тук имам ли? Нямам. Ми такова са положението. Тъй. Сега. Да видим кой ще стане тук. Наистина моля се на Бог това да е някой малко по-лесен бос файт. Оу, шит. Това е Ironclad. Ние допреди малко се говорихме с него. Хубавото е, че му слагам много негативни ефекти на такова, каквото да направя тече. Това може да ни изграе много хубаво такова. Аре бе. То сме махна оръжието. Не, каквото и нещо е с тия. Какви токати. Майко мила. Какви ръки има този, бе? Шит. Не. Ти трябва да паднеш, не. Ти трябва да паднеш на земята. Айде. Мирвай там. Оп. Дай сега, туф. Дай сега. Не става. Не. Ти трябва да умреш. Аре. Какво ще правиш? Не, толкова съм близко. Моля. О, боже, благодаря ти. Майко мила. То се е много тегъв. Грейт. Добре, сега ако убия още един рунд, може и да успея да спечеля. Това би трябвало да е финалния рунд. Ага. Ще ме викаш, сега като забруля. Ще видим дали ще ме викаш. Така, стой стената. О, не! Каквото нещо е. Какъв си ти е. Цингол. Как ме избрули? Ще има ли четвърти рунд? Маля да не загубя. Има четвърти рунд. Какъв е той, човек? Ти лут ли си? Не видях, че мога път да използвам Shadow Ability, това не. Не, няма да дойда. Ти нормален ли си да дойда? О, шит. Не, аз няма да дойда. Гледай се работата. Ти ще дойдеш при мен, няма аз да идвам при тебе. Гледай се работата. Дай. Туф. Аре бе. Каква глава имаш, че? Не бе, човек. Ти е несериозно вече. Не, ти е несериозно. То си е ненормален. Сега ще пусна пак да се пробвам срещу него. То сега ти тегави и направо не знам какво да измисля, че да се апгрейдна, че да го бия честно. Което и чудо е. Видим какво имам да обирам. Да, малко джемчета. И такова. Добре, тук има нещо много повече. Тук на сторито пак стабилно съм минал. Да, Adventures. Тук също трябва да играем още известно количество.
Ама да, абе ще се цъка общо. Връщам се на последните рундове. Тук що сетих как мога да се апгрейдна хубаво, просто ще направя така. Добре. Много се надявам обаче да ми се паднат нещата, които ми трябват. Това би било уникално. Не, то с две мои път не стане, трябва да имам поне един ключ. Completion round. Не фишън бе, финиш бе, ужас. Да, както и не. Айде с малко се връщам. Мале, какви работи ми се падат. Паднаха ми се в шопа и викам, дай сега малко да... Така, да взема това, да взема това. Защото, както се вика, не имам пари, огаждам си тук 121 милиона. Не пречат изобщо. Scarlet Blades. Интересно. Тия шурикени много хубава работа могат да свършат. Аз реално в момента, каквото ми е най-силно, просто бих сложил. В момента са те най-силните. Просто защото аз не съм събрал един цял сет в момента. Така че не ми пречи да ги помешам малко. Иначе когато искам да събера сет, ще събера този сет. Lion Sprite. Lion сета ще събера. Не, току-що втори рунд отново загубих, направо вече повидявам, не знам как ще го бия този честно. Просто моя бог за помощ и това е. Това може и да е последния рунд, но се надявам наистина да не е последния рунд, да успея да бия тази. Ама ще видим какво стане. И в момента виждам как бог май ми отговаря на молитвите. Само... Даре, без да ми прави такива хватки, може и да се случи да го бия, нали? Ето беше хубаво. Само дето с тия хвъргащите работи нищо не му бия, което е известен проблем. Не ми прави хватки, Шпудия, не ми прави хватки. Грозен, виж го ми няма. Пак ма бие. Което сега ти изради. Как са бие ти нещо, не мога да разбера. С моето си оръжие, да, ще го бия. Ама... С умрялото оръжие на Акали. Технологичното оръжие на Акали, защото то буквално е на Акали това оръжие. Се виждате. Акали от Лига има същото почти. Просто е малко различно оръжие. Сега си направя сета. Няма пак се пробвам, не мога да ще изгря пак всичките и да не играм. Айде ще се върна, когато съм на боса отново. Сега искам да кажа абилитите, като си на кръст. Цък. Така, цък. И цък. Даже още не точно написната. Майко. Това го подводих. Може да търсят към не мога да се върнеш. И сега туф още един път. Толкова беше. Като цяло ще ви показвам как ги финишвам, защото не искам прекалено дълъг да става този клип. И да. Тук май ще го финишвам това. Цък. Още малко. Аре, тъпата пса. Преди малко видяхте как загубих заради нея, направо му мъдра за да умрявате. Така. Бих отново, добре. Между другото, ако се чуете музиката каква е, сега ще ви покажа. Аз понеже съм любител на Ark франчайза и да, съжалявам ако правя рекламите интернетри, така. Направил съм си един Ark плейлист и си го слушам в момента.
Това е на Fjordur мапа, след това е на Valguero, Genesis втора част, Survival of the Fittest и така и така и така. В смисъл на Nerd Out са, много са готини тия песни. Много ме кефят. Добре, аз тук продължавам. Някак се този път на Judge горе-долу успявам да му чупя канчето. Да, казвам горе-долу, защото не всеки път се случва, разбира се. Обаче, този път доста бързо успя да се справя с него, направо се очудвам даже. Я, втория рунд, тук ако успее да бия, най-вероятно ще бия цялата игра, гледам се. Я, прибивам, ей са. Цък. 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 И са още малко. Мисля си, че е перфект. Не стана да е перфект, ама пак успя да се направи много добре комбото. Добре, и ми остана само лудия. Ако успея с това оръжие да го биеш, съм много доволен. Дори да не с другото пак. Пусто е юник бустър пак, майко. Юниковите какви са щупени. Айде, правим го. Това път да показвам целият процес. Така... Айде, атака. 100 сетък. Шит. С това лодаут може да спре нещо да направя. Ари не ми вика, ела, тук не вземи тия латка. Не, с всяко нещо ми би много смисъл. Оп, дай. Още малко. Така, добре. Започваме ударно. Това е много хубаво. Вие видяхте колко опита направих. Направо тега работа. Благодаря на Бога, че този път успявам да го таковам. Че ми помага по някакъв начин. Чай за цък. О, цък. Идеално. Дай се. Хоп. Добре. Благодаря на Бога. Ай са още един рунд трябва да бия. И наградата е моя. Това беше е... Това беше само от един удар, видяхте ли? Ужас. Пълен звук. Заради това казвам, че е лут. Като нещо просто... Колко повече го биш, толкова по-корал става. Направо ега ти изобе да умрял. Пълен... Не, гледай. Вижте колко близко беше и пак успя да ме бие. Няма да стане, аз не мога да се дам. То следващия рунд, ако не го бия, ще се пробвам следващия рунд да го бия. Изобщо не ме интересува. Аз нямам мирасъм, докато той не го пути този бой. Дай бой. Аз са ретник. Така. Още един ретник. Нокаутира го. Бой. Така, давай. Аре. Мога да се направя комбо. Let's go. Не бе, без Тесла. Така. Дай се. Let's go. Бил го. Мале, благодаря на Бога, наистина. Let's go. От токени. Юник премиум. Юник премиум ли? Това ще е много иначе. Iron Clad, ще пикаме на лудия. Да. 59. Да се падне нещо хубаво. Компенсация. Добре. Това скръстава не е лошо. Също и тези, дето ми даде жълтите, също изобщо не са лоши. Това е много хубаво. Маратонът да файна листа, пък беше. 10. Let's go. Даже не знам за какво е, обаче let's go. Така.
Тя пък за сноутите. Е цял този скин. Е този червения, който виждате, много макив. Червено-бяло. Това е една от най-любимите ми цветови комбинации. Ако се смесят лилаво, черно и червено и бяло, това е може би една от най-красивите комбинации. Или като цяло, когато е пъстро, нали, като изключим цвета розово, защото това, да знам, не ми хареса много. Хубав е, ама, нали, да не включва всички цветове, че да не стане като дъгата, защото аз съм здраво против LGBT++++ обществата, ще им се и не види. Понеже, чайте, да ме чуете по-добре, направо ще го спра това. Така, аз съм много против, понеже по този начин глобалистите се опитват да направят така, че да намалят населението. Защото когато нали, повечето население започне да стават обратни, това значи, че раждаемостта пада. А ако пада раждаемостта, цялото население започва да заминава надолу. Защото повече има смърт, отколкото да има раждане, което е много лошо нещо. И като цяло заради това съм против. Пък и плюс стои, много ма дразни как някои хора парадират с това, че са обратни, защото имало е хора, които са ме занимавали, нали, момчета, които са ме занимавали да ставаме двойки и така и онака и направо ми да им се изповръщам на лицето, толкова ми е отвратително това нещо. Честно ви казвам. И да. Да видим това какво ще. Epic Supply, това е много яко. 68 я да видим. Супер! Това е много полезно. Въпросът е тия за какво се използваха. Сега ще намеря. Тук що, понеже поканих един приятел да играе играта и втори левел реворда беше и те с ключове. Я да видим сега от Void Chest, ако ще се падне. Така... Void Chest 1. Тук винаги има хубави работи. Добре. Да, супер. Идеално. Добре. Това ми е чудно обаче. Common Special Move. Да, ясно. Това е за... Легион. Моя факшън си е Легион, аз си го харесвам. И няма да се сменям от него, защото... Я знам, освен че броните им са много яки, аз като цяло повече ги харесвам от някакви тайшанските работи. И да. И като цяло беше ми приятно и ви пожелавам приятен и благословен ден.